Те изглежда скандално. Много. Мале. Такова. Ми царевица. Много добра. Си мога ще ми дадеш да пробвам. Добре. Ми е интересно. Добре. Може да се отхапя. Не. Може и да фанеш сега. Добре. Дай, какво ти отворя. Добре, това е твоя. Чакай. Това всичко едно по-едно сме го правили. Ще ми ядеш фотовките. Много ми харесва салатата. Имаш само едно такова. Железно, което ми правих на групи, постепенно да хвърна. Сменихме цял път. Ще види разликата. Ще разпава. Финито. Кога го изяли, бе? Много добър. Много добър.